Докато спрях, веднага една патрулка спира зад мене, получих отвратително отношение, спряха колата от движение. Здравейте, аз съм Севгин, вие сте в канала на Севгински. В този клип няма да ви покажем само себе, ще ви покажем една много готина кола на един мой добър приятел, с който се запознахме наскоро. Искам да ви го представя, Петър се казва. Как е, братле? Много добре, дошъл съм ти на гости малко да покажем колички на хората. Ами брат, да се представиш. Ами аз съм Петър и съм от град Варна. Това е моето BMW 435 бензин, преобразувано напълно като М4 с абсолютно всичко. Ами братле, примерно да те питам, коя година колата? Колата е 2017 година, януари месец. Ами братле, да те питам, кое е последното нещо, което си прави по колата? Последното нещо, което направих, са тези накрайници, които ги сложих емковите. Имах доста затруднения с тях във Варна с майсторите, но в крайна сметка стана работата. Между другото, много отвори колата така. Да, доста добре изглеждат. Твоите също видях, че си ги правил и са много яки. Гледам са бравост. Нашия екип може да прикачи снимки, ще сложим как колата изглеждаше преди, понеже на крайниците много бяха изкочили, така да го кажа, и седеше много грозно, бяха фалшиви. Сега изглежда направо брутално. Да, брат, сега е... Въобще да, нищо общо с преди. Искам само нашия оператор да покаже тези две коли, просто как си пасват наистина. Целия си BMW 4 серия, няма какво да стане просто. Наистина много добре, брат. Елай тук нещо като и на номерчето, да го изчистим. Хубаво, брат. Харесва ли ти, да знам? Абе, ако питаш мене, ако имам едно нещо да може да го махаме, брат, така лекичко само. Еми аз мисля да сложим и тук пък BMW килър, или какво ще кажеш? Вместо банан, пък този банан да го преместиш някъде. Да, това вече се е стърка, година и половина гледам малко да ги смениме. Обаче забеляза ли номерата? Моето 4242, твоето 4114. Но абе направо колите се пасват уникално. Искам да ви покажем интериора, понеже се пасват доста добре с цвета на колата. Вътре интериора е червен, много е добър. С карбоновите елементи се получи доста добре. Гледаме, че имаш карбоново липче и аз тук сложих едно. Да, с карбоново оригинално. Ако направиш дифузора карбонов, много добре ще се получи, определено. Ами да, и аз мисля да го направя това нещо. Има какво да си играем по колата. То винаги има, брат. Да, и смятам... Ето аз моята правя от година и половина до лято смятам, че са топалки, няма да имат нито една забележка и двете. Те и сега са много добре. Да, и сега са много добре, но има къде да си играйкаме, така че искам най-доброто. Това сега че покай предница да виж какво става. Айде, брат. Гледам също и липси сложил май. Тук, нали? Да, всичко е добавено, да. Не, много добре, много добре, много добре. Ами играл съм си, да ти кажа. Добре става. Просто принципът на BMW-то е уникална. Хората, които си мислят, че аз не харесвам BMW, ето виж, поканали сме момче с BMW и то не какво да е. Доста известно в TikTok-а. Ще ме изчервиш. Сега. Така е, брат. Ми смятам, че са наистина големи топалки и двете предници са уникални. Аз имам тук там някаква забележка, ама и сега ще оправим лятото, ще пуснем кадри. Ето, да, брат, нормално. Обаче, ела да видите, тук няма нито една забележка, колата направо е скоро я водехме на пастиране и двойна керамика. Двойно керамично покритие се сложиха на колата и изглежда доста добре. Наистина изглежда добре, направо се отразява, всичко може да дойдете да видите тук какво става, като огледало е. Бруталия. В момента, брат, може да сложим два стола, сядаме тук. Пушиш ли нарга, брат? Еми, пуша. Слагаме една нарга, брат, може да седим тук до вечерта, не знам. Еми, няма етап да си. Ето нищо го направим най-вероятно. Доста хора ме питаха дали имаме валентинки, а Севгински имаме ли? Да, брат, гледай. И то какви? Имаме. Да, черната. Да се сягат мадамите. Също ти беше ме питал по-рано какво е станало с Хамелена и Фолио. Да, може да ми разкажете тези ексцесии по пътищата и с полицаите, какво се случва? Ами, дълга история е. Така да кажа, някой ми бил пуснал сигнал за Фолио. Нали, органите на реда ме спряха. Докато спрях, веднага една патрулка спира зад мене, тръгнаха да бягат с уредите, получих отвратително отношение, пак го казвам, ето и на клип ще го кажа. Също така не ми показаха прегледа на устройството и ми замериха фолиото и ми спряха колата от движение и се наложи да смъкнем фолиото, но да, скоро пак слагаме и мисля, че ще е червено. Напишете ми в коментарите какво мислите, червено ли да сложим, сино ли пак? Да, за мен е също червеното, ще е брутално. Да, брат, понеже и както мислиш, нали, ми беше казал за вътре в салона, че искаш да го сменяш червен, и като сложи отпред червен, направо ще е топ. Понеже нали стопът са червени, имам червени елементи отзад, ако Хамелена да, червен... червено и черно наистина много се хори, тъй че според мен твоите колани, брат, какви са, червени, черни? Кое? Коланите на... Коланите са ми черни, там не съм ги барал. Ако искате да ти разкажа за двигателя малко, правил съм доработки, значи на двигател има Stage 2 MHD оригинален тунинг и на кутията имам файл Template Competition. Колата в момента е на около 460 конски сили, но вторник влиза за хибрид и смятам да излезе около 600-650, зависи, което ще е голяма топалка. Да, и аз нямам търпение да видя резултатите. В момента дават хубави времена, но смятам, тогава ще има разлика много, брат. Много разлика ще има, също забелязах ароматизаторчето.
Много е готино, брат. Вътре не сме показали, нали? Алкантара наистина много запазна. Много е добре, много е добре. Също така да покажем на целия си интериор, брат, вътре. Какъв е този волан, брат, бах ти извънземния волан. Наистина много добре и почти няма забележка самата кола. Има още, брат, вътре фейсова навигация, карбонови елементи трябва, най-вече карбонови елементи. Да, както казах, има какво да се прави по двете коли, но до лятото ще станат топ. Да, до лятото особено. Ще станат един път. Брутално. Отзад е тясничка, брат. Наистина е тясничка. Чай, моята тясничка. При тебе как е? Абе, вкарвал съм някой друга приятелка вътре, ама тясничко ми е. Сега за моите стана тяло. Да, брат. Поправям се да ти кажа. При мен отпред бих казал, че е доста широко, обаче отзад тя нормално, тя се води купе, нали? Да, същата работа. И така, брат, виждам, че пише AMG Killer, преди малко говорихме за това и искам да ми покажеш реално звука на колата, искам да чуя. Пише, надявам се да ти хареса наистина. Чакам да видим, че ми е интересно. Готов ли си? Да. Много е добре, ти удли си. Много е добре. Да, звука наистина уникален. Първи път чувам BMW, който да се чува по този начин, брат. Да, наистина много се уса и хората са постарали отдолу за генерацията и става брутално. Ще моля, чуми твоята кола. Готов си? Готов съм, да. Айде. Осмака друго се казва обаче. Наистина уникален звук, плътен, осмака си е друго наистина. Твоята не отстъпва, брат, със сигурност не отстъпва. Доста добре и двете се чуват наистина добре. Но след тук е много специални подаръчета да ги видиш, които аз съм ги изработил лично. Ела да ти покажа. Ари бе, какво мислиш? Не бах тук. Стана. Ела да видиш тук сега. Направил съм ти две специални постерчета, брат, персонализирани за тебе. Леле. Се изпънаха, ма. Маля, брат. Аз нямам думи, наистина, много са готини. Виж, в черно съм ти го направил също. Да, уникално, брат. Тъй, сега имам и още нещо обаче. Дръж малко тез. И съм ти направил специално за твоя бранд. Много яки кейсови. Не знам дали ще одобриш дизайна, но ето виж ги. Леле. Не знам дали си имал такъв дизайн до сега, но според мен това ще са най-гърмежните кейсови, брато. Искам да ги покажем, наистина кейсовете са уникални. Не знам дали се виждат добре на клипа. И качество, всичко, брат, наистина личи, че си разбираш от работата. Много се радвам, че харесаха, брато. Направо ги пускай. Да. Така че, банда, както виждате, за поръчки, въпроси и така нататък, на лично съобщение ми пишете. Гледаме да отговаряме колкото се може по-бързо. Искам също да благодаря на хората, които ме подкрепят, които оценят това, което правя, понеже всичко го правим за вас. Също този клип с моят приятел го правим за вас. Надявам се да оцените и да харесате клипа. И искам няколко коментари. Братле, много ми харесват кейсовете, наистина пускаме ги веднага. И искам да те попитам колко време се занимаваш с това нещо? Много се радвам първо, че ти харесаха. С това нещо се занимавам с години, поне 2-3 го обработвам да го направя това нещо вече, нали, да е в перфектен вид. И също така и аз имам страничка в Instagram, CarPoster Варна, където предлагаме персонализирани постери и кейсове, така че ще ги има и тях. Може да си поръчате и тях от нашето място и от неговото място. Така че яко поръчки. Ако искате постери, такива готини постери, може да се свържете с Петър. И така, банда, за поръчка на тези готини кейсове, пак ги показвам. Това вече ще ни е новия дизайн кейсове, за поръчки и въпроси така нататък на лично съобщение. Също, ако искате такива готини постери, може да се свържете с carposter.varna. Те ще ви направят за един ден. Те ще ви го направят за един ден, да. Правим. Ами, брате, предлагам ти да се качваме в колите и да направим кръгчета, да поснимаме колите.
братле, много се радвам, направихме първия клип. Да. Очакват ни още доста клипове, които ще правим. Благодаря ти. Много ясно, брат. И те чакам във Варна много скоро. Да, и наистина очаквайте много неща от нас. Така да го кажа, очаквайте много неща от мен и от Петър. Най-доброто те първо предстои. Може да ме последвате в Instagram, в TikTok, в YouTube да се абонирате, да не забравяте. Също да последвате моят приятел Петър в Instagram, в TikTok, навсякъде, където можете. И до нови срещи. Чао! Mm-hmm.